Добре, кажи ми за албума. Албума, да, казва се Narratives и излиза всъщност точно на 20 април, когато ще гледаме това видео. И на следващия ден утре, 21 април, имаме промо на албума в Топло Централа, което ми е любимото място в София. Така ли? И да, може после да обясним защо, но идеята, да, с този албум представям най-добрите си неща, които съм правил напоследък. И вдъхновението пак е от различни места. Хем би сцената, няма дъбстеп в него. Има повече или електронни битове, или пак с филмово звучене. Вдъхновено доста от филмовата музика. Имам и няколко парчета, два трака без барабани, доста леки такива, по-амбиент. И една песен с Деси Андонова, с която съм наистина най-уникалния глас в България, един от най-уникалните. Много запомнящ си, тази песен е много лично любима песен от това, което тя вече е излязла. Да, Деси за утре, но за хората. И други хора, които участват, са Гената, с един бит колаборираме, и DJ Delightful, който ще присъства и на събитието. На събитието ще колаборираме. Двамата в един трак или два отделни? Отделни. С Гената отделен, и с Delightful отделен, и Деси. Това са хората, с които се включи в албума. Идеята ми е повече да представя собствения стил и да видят хората каква музика мога да правя. По-различен от предните два албума, може би. Но е доста, да, всъщност е доста. Как се казва това? Narratives. Колко трака са? 10. 10 трака. И да. Ще видим как ще се развият нещата. Има интерес в чуждестранните медии, както казахме, аз наспамих доста места. И доста се навиха да пишат ревюта. Ще видим и събитието, силно ще е забавно. Топло Централа има просто приятна атмосфера и случат различни неща. За мен няма такова друго пространство, според мен, където да има толкова много изкуство на куп и да предоставя една възможност да откриваш нови неща. Да, той албумът вече доста сингли ще се излезе и до тогава. А на носител някакъв? Ами, не съм планирал. Mm-hmm. Да ти кажа, до сега съм имал много единични запитвания, няма ли това да излезе на диск. И не съм... Ако искат хората да задобият, в Bandcamp е най-доброто място, където могат да подкрепят. Или просто да слушат Spotify, Apple, навсякъде ще излезе, така че където им е удобно. Най-добрият начин, разбира се, е да дойдат на събитието, за да ни подкрепят.